5, 6. Здравейте, казвам се Венцеслав Неделчев. За много хора фолклорният танц е просто движение или забавление. За мен то е културно наследство, жива история, стилистика и наука. Посветих години на проучване на северняшките танци и на етнографските групи капанци, гребенци и най-вече харцои. Като доктор по хореография, моята работа е да откривам невидимите детайли, които правят фолклорния танц автентичен, независимо дали презентирам харцойските игри пред учениците в Котел, поставям танц капански ансамбъл или презентирам българския дух в Париж, Милано, Брюксел, Кьолн, България, или работя тук в залата с десетки танцори от клуб Нашенци. В проекта на танцова школа Оренда, финансиран от Национален фонд култура, няма само да танцуваме. Ще разгърнем пластовете на северняшката стилистика, на добруджанските изворни образци, на непознатите хора от Родопите. Каня ви на един задълбочен прочит на българския фолклорен танц на 30 и 31 май. За повече подробности следвайте страницата на танцова школа Оренда.